Здравейте на всички! Добре дошли отново в канала. Днес ще разгледаме защо фотографията е толкова фантастично хоби. Независимо дали заснемате спиращи дъха, пейзажи, откровени моменти с приятели или експериментирате с творчески кадри, фотографията предлага безкрайни възможности за себеизразяване и изследване. Затова останете тук, докато изследваме многото причини, поради които фотографията може да се превърне в новото ви любимо занимание. Фотографията е отлично хоби по много причини, предлагащо многобройни ползи, които обогатяват както ума, така и душата. В своята същност, фотографията е творчески начин на живот, който позволява на хората да улавят и запазват моменти, емоции и истории. Заниманията с тази форма на изкуство насърчават себеизразяването, като дават възможност на любителите да предават своите уникални гледни точки и интерпретации си на заобикалящия ги свят. Една от основните причини, поради които фотографията е добро хоби, е нейната достъпност. С разпространението на смартфоните и достъпните фотоапарати, почти всеки може да започне да прави снимки без значителни първоначални инвестиции. Тази лесна достъпност насърчава хора от всички възрасти и среди да изследват своята креативност. С развитието на уменията, ентусиастите могат да преминат към по-сложно оборудване, но първоначалната бариера остава ниска, което прави фотографията привлекателно занимание. Фотографията също така насърчава съзнанието и вниманието. Когато правят снимки, любителите се научават да наблюдават по-внимателно за обикалящата ги среда, забелязвайки детайли, които иначе биха останали незабелязани. Тази повишена осведоменост може да доведе до по-голямо разбиране на ежедневната красота, независимо дали става въпрос за играта на светлината върху сутрешната роса, сложните шарки на листата или откровените изражения на хората. По този начин фотографията насърчава съзнанието и ангажира хората с заобикалящата ги среда. Освен това, фотографията може да бъде средство за личностно израстване и образование. Изучаването на композицията, осветлението и редактирането подобрява техническите умения и развива способностите за решаване на проблеми. Много любители намират удовлетворение в овладяването на нови техники и експериментирането с различни стилове. Споделянето на работата им чрез социалните медии или фотографските клубове създава възможности за обратна връзка и изграждане на общност, което може да повиши увереността и да осигури чувство за принадлежност. Друга убедителна причина да изберете фотографията като хоби е нейната многостранност. Тя отговаря на различни интереси – природа, архитектура, улични сцени, портрети, макро или абстрактно изкуство, което позволява на хората да изследват различни жанрове и да открият това, което най-много резонира с тях. Това разнообразие поддържа хобито свежо и вълнуващо, предотвратява скуката и насърчава непрекъснатото учене. Фотографията има и терапевтични ползи. Заниманията с фотография могат да намалят стреса, да подобрят настроението и да послужат като форма на емоционално изразяване. Съсредоточаването върху заснемането на красиви изображения или значими моменти може да осигури чувство на удовлетворение и радост. Мнозина откриват, че работата по фотографски проекти или предизвикателства им помага да насочат емоциите си положително и осигурява творческо бягство от ежедневния стрес. И накрая, фотографията може да бъде социална дейност, която насърчава връзките с други хора, които споделят сходни интереси. Участието в семинари, фотографски разходки или онлайн общности създава възможности за сътрудничество, вдъхновение и приятелство. Споделянето на снимки и истории може да задълбочи взаимоотношенията и да разшири културната осведоменост чрез изследване на различни теми и гледни точки. В заключение, фотографията е удовлетворяващо хоби, което съчетава творчество, технически умения, съзнателност и социално взаимодействие. Нейната достъпност позволява на всеки да започне да изследва своя потенциал за визуално разказване на истории, което я прави пълноценна и обогатяваща дейност. Независимо дали става дума за улавяне на мимолетни моменти или за създаване на вечно изкуство, фотографията предлага удовлетворяващ начин да видите света през различен обектив, което я прави отличен избор за хоби за цял живот. Благодаря ви много за гледането. Надявам се, че това видео ви е вдъхновило да вземете фотоапарата и да изследвате невероятния свят на фотографията. Не забравяйте, че не става въпрос само за правене на снимки, става въпрос за улавяне на моменти, разказване на истории и изразяване на себе си. Така че грабвайте оборудването си, излизайте и започвайте да творите. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да споделите собственото си фотографско пътешествие в коментарите сподолу. Ще се видим в следващото видео.